pokraj tebe. Lelelele, samo ile, celata vojska ti usledena, jezero dok se raznesna, a nebo dok se zatemna, staro i mlado se rasplaka. Oj i vojsko, moja vojsko, verna mi beše i odana, sve goreše, pobedu vaše, ja ne možam oslepeni, da ve gledam i umiram. Едини проговоря, нашите деца те пораснат, те се борят за свобода, за Македония, нашата лична татковина. Бомбата чухме и Самуиле. Продължаваме с още горещи хитове от ефира на Радио Ултра. 19-19-28 е краткият номер за вашите СМС поздрави. Записвате текста на вашия поздрав на латиница и го изпращате на номер 19-19-28. За Методи Янев от жена му Елена с много любов.
мечти. Кой те прати, не знай, но в живота ми дали по-така пожела, за да гали срещу с душата ми, да споделяш смях и тъга. И градя не руша, не отнема, давам всичко любов и мечти, а в замяна аз нищо не искам, само моля остани. И градя не руша, не отнема, давам всичко любов и мечти, а в замяна аз нищо не искам, само моля те остани. Here we go down, here we go down. Жоро Любимеца чухме и Дар от съдбата. Поздрави къде има специално за Методи Янев от жена му Елена с много любов.